Спомням се един много готин момент на... Аз бях минал абитюренския ми бал и 1-2 години след това вече бях взел тъкмо жигулата и в училището ми 142 Веселин Ханчев, Борово, се бяха събрали много готини коли. Имаше Ламборджинита, имаше Ферарита, имаше си такива много сериозни скъпи коли и валва дъжд. И аз седа и сега бал е, няма как, нали, да не се покажеш, че си топ играч. И аз си викам, сега ще развърта жигулата. И хора. Яко хора. И, нали, Ламборджинита, Ферарита, всякакви хора. Човек, развъртях жигулата. Първа, втора, штрак, воланчето наляво, газ. И тя на втора без затруднение, без съединители, без неща, тя се върти, тя е толкова лека. Вътре с един от най-добрите ми приятели Христо Шонов, който ми е кум, който крещи и седиме и аз с отворен джами. Така, меки трейн. Никой след това не го направи. След мен. Аз бях в шок. Аз си мислех, че след това ще дойдат Ламборджините, Фераритата и тежко ще ме злепоставят. Да. Не, човек. И какво се оказа? Аз бях най-готиния, защото с старата оранжева жигула направих шоуто и всички други седяха и бяха за по-късно. И аз тогава си казах, викам, гледай сега, не е толкова важно каква кола караш, а все пак е важно зад кормилното устройство. Защото ти като си готин човек, дори на гадна кола, като се качиш, пак мога да правиш готини неща. Да, ма за един, примерно, ладата е готина, за друг Ламборджинито е готин. И много ясно, че Ламборджинито е много по-готино. Обаче ладата как се въртеше? Ле. Брутално. Виж сега... Зимата си слагах една турба цимент. Това съм го правил. Да. И зимата беше голям филм. Обясни защо слагаш турба цимент, защото тя е толкова лека. Двигателя отпред, отзад е леко. Че то отзад е... Аз съм се завъртал, правил съм на аптека точно, без да искам. На аптека на Витушка возя там 1-2 човека и отиваме някъде и вече е късно вечерта, тотално без да искам, 360-ка. И си продължавам да правя. Ама все едно нарочно го направих, все едно бях някакво супер прост, не разбрах, че съм го направил. Браво, така. Какво направи? Викам, не знам. Не знам, не какво спокойно. Аз се насрах, беше много тегло. Много се въртеше колата.